кулинарията има различни вълни и предпочитания, но все повече хора започват да търсят местните продукти и избират да пазаруват от фермерските пазари от традиционни български производители, споделят организаторите на международното обучение. Именно за това те акцентират върху използването на местни продукти по стари традиционни рецепти. За нас винаги е предизвикателство да представяме и новите технологии, но много повече и много по-често си говорим напоследък за това колко е важно да живеем по-устойчиво, т.е. да консумираме храна, която е произведена в нашите региони, близо до местата, където живеем, да се възползваме от предимствата, които ни дават местните традиции и местните кухни. Джулия Салучи от Италия като млад готвач избира да дойде на обучение в България, тъй като е очарована от нашата кухня. Младите хора трябва да фокусират вниманието си върху целия процес на работа, от продукта до крайния резултат. Как по стара традиционна рецепта се приготви едно характерно за страната ястие. Прави ми впечатление, че вие българите обичате салата и много зеленчуци, също и месо, което ние като италианци високо ценим. Обучението по кулинарни изкуства е в подкрепа на младежката заетост и социалното включване. Проектът е подкрепен от програма Еразъм плюс на Европейската комисия. Най-важното при обучението ми тук е да науча нови неща и техники, свързани с кулинарното изкуство. Пробвала съм български ястия, кухнята ви е превъзходна и мога да кажа, че не е много различна от нашата. Имате много вкусни продукти. Най-добре за нашия начин на живот, за нашето здраве, действително да ползваме продукти, които са израснали по нашите, отгледани по нашите земи, които се произвеждат по наши рецепти, защото те отговарят най-добре на нашия организъм, на нашия метаболизъм. Освен да залагат на местни производители, шеф-готвачите съветват още продуктите, които се купуват, да бъдат правилно подбрани и съобразени с сезона.